Госпожо, вие се казвате? Мария? Мария. Имахте проблеми с кръка? Да. Петата ви болеше? Да, болеше ме. От колко време? И от месец и половина. Месец и половина. Да. Открихме, че е изкълчен. Да. Наместихме. И добре се чувствам вече. Вече се чувствате добре? Да, не ме боли сега в момента. Не ви боли петата? Да. Имаше едно схващане отзад Да. на сгъвката. Да. Освободихме ли го? Да. Освободихме го. От кръста. Даже горе от таза. Нали така беше? Да ви кажа. Тук горе го оправих. Тук от млади години ме боли мен. Аз имам, ми казва ми лекара, че имам несрещнати прешлини. И казва, с възрастта ще теглиш много. И наистина, че то цял живот. Това ще го оправим. Крака се сгъва, нали? Сгъва се. Но тук колената на носа оправя. Да, добре. Врата. Врата, да. Сега го извивам го. Наляво и надясно го извивам. И там имаше шип. Много е страшен. Като отиде нагоре в главата ми, да, но ние го щупихме. Тогава е страшно. Цял ден съм като пияна. Но ние го щупихме това. Добре, но... Вижте как е врата сега. Ето, като го натисна, той ме буде. Сега не ми буде. Така. И това е важното. Да. Благодаря ви. И аз